Здравейте, аз съм PlayVG и днес се снимам Майнкрафт с... Аз съм Лео. Пък аз съм Петър от Bulgarian Gameplay Productions. И днес се играем минигеймс и други. Дато вие ще играете, аз няма да играя, само ще гледам, За какво? защото много ми лаги. Ага. С нула фокуса съм без да снимам. Не знам какво става днеска на компютър. Представяй се като снимаш. Представям, като снимам, сигурно няма да... Сигурно ще са такова. Ще са крашни. Ай, къде да влизаме да играем? Ай, в Skywars. А, там ли си? Да. Стрелям. Да го намеря. Sky Games. Да, и там има 4 портала, на единия пише Skywars. Не ме пуска. Що? Не знам, това е около синьото, нали? Да, и то не е око ми, това е Ентерперла. Що не ме пуска? И мен не ме пуска. Значи пак са ги бъгнали нещо, то Speedo HD. Чаеш го такова. Аз влизам в Gunstrike. Аз ще игра Counter-Strike в Minecraft. Ще питам, Аз си взех Deagle. Къде бе? Трябва ли и аз там? Аз цъкам CS в Minecraft. Gunstrike, аз знам. Сега ще убия. аз ще питам Монера, що пак не може да се ходи на Sky Games. Аз съм скаласник. Speedo, пак не може да се ходи на Sky Games. Защото, ще сега, Онера се казва Speedo и аз ме викам, Speedo, пак не може да се влиза на... Пак не може да се ходи на Sky Games. Баш, скаласните. Аз нямам патрони. Как да скача? Убивай ме, бе. Той има път за нагоре. Къде е? Той е един такъв забутан в стената. После ще го покажа като дойда, ако дойда. Много ми е луд, бате, много ми е луд. Къде се е Лео? Идвам, чакай. Так. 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 Аз Так. съм с базика. Так. На колко сърца си? Так. Ти моля. Чакай се. Идвам. Аз си купувам... Аз си купувам базука. Типа няма да е много голям. Аз си взимам. Ще не не Да, мога Ванка няма да е много голямо, е само 15-20 минути. Не знам, защото много бавно се каца после. Снова си кацах на контрата, то без 5 минути или колко, без 10 гигабайта клип. На мен човек един час човек, беше 41 гигабайта. Един клип като ти е 10 гига да кажем, обработи го с камтасията, ама без да обработваш, просто го пусни и ще стане на 1 гига само. На няколко мегабайта даже може да ти. Как е? Значи правиш един клип с фрапса и после нали знаеш от камтасията как се правят. Ага, какво? Пусни го в камтасията и после му дай продуктен шар. И така ще абсолютно същия клип, ако искаш може да си промениш нещо и ще стане на мегабайти. Ванка, не дела. Няма трябва. Просто. Но игра. Gunstrike. Аз нямам пари, няма какво да си купа. Абе те са безплатни, умен. За безплатни. Дала е умен. Аз поне наистина съм умен. Тихо е. Пак умре. Просто аз съм много добър да ти. Пък играем контра, направо. Аз вече правя моменти на CS. Моята пусни малко да ми помагаш за моментите. Как не умряла е? Аз много играя контра.
На контра с носи преди само че нещо много гално ми спря клипа. На контра, хедшот след хедшот. Да, с носи един играе контра и то и хичай тук някъде. Вие си двама, бе. И сега гледай Не, колко. аз него ще бия. Мале. Да не се кара. Къде си влизаме? Аз си взимам флашбанк и... Банка, ай за това какво ще кажеш? Пие, бе. Пие, бе, че. Ама го отвори да може да го видиш цялото и какво пише. Да, знам го това, нали, дето гледа в Фейсбука се го споделил. М. На мен беше по-яка, аз я гледах. Налево вика, че била по-яка. Налево. Моята най-яка. Айде да видим после де. После, са... аз влизам да игра някъде, ама къде си, чакай. Аре на... Оф, то пък забравих, че не ще да напусне. Аз съм закон. Сега влиза... Чао. Що? А, Окей, чао. чао. Следи. Ние се събърна, ми излезе кицкет. Бах ти лагвани. Сега, логвани. Хората ми дадат паролата. Нимпка. И аз влизам в фентазито. Къде? Вътре съм. В сървъра. Чай, къде си? Ами на спална съм. Къде да дойда? Само кажи. Нали има на такова зелото, т.е. стрелва. Долу съм. Гънстрайка. Няма. Да спална съм. Чакай сега. Трябва да се върна на спална. Там съм. До тебе съм. Ето, видяхте. Айде да играем на... От компа ли си? Да, ма този път от по-бой дет ни ми лагич. Ага. Аре, Илана е това. Идваш ли? Давай, идвам. Сем снимам и въобще не ми лаги. Ама снимаш ли сега? Да, отдавна. Чакай сега да видим на какво да играем. Sky Games, Survival PvP, ай PvP. Ай на кит PvP. Ай. Чета. Ето го е. Аз отидах там. Мале, тук някакъв нахвърлял неща. Тук има Survival No PvP, Survival PvP. Да, готов ли си? Аз съм на това. Аз никъде не виждам кит PvP. Ала има кит PvP, бе, давай до края. Никъде не пише кит. Абе, пише бе, човек. Пише ми OPA PvP, Gunstrike. Кит PvP, давай. Чакай. Аз съм готов, направих си. Взъм. Аре, взимай си разни неща, аз съм готов. Ще направя армора и тогава. Някакъв човек чака там, ка пречаква. Айде, някакъв са. Бягай. Аз бягам напред, смело напред. И аз нямам много яки брони, ама. Сега направя диамантия. Аз влезнах в една пещера. Малей, бой, мри, убиха ма. Аз слагам броници. Аз имам диамантия на само. Как да влия в PvP? Кое? Къде отида са бия? Ето, ела след мен, тук влизай надолу. Да. Аре, сега ще убият. В някой писа в Фейсбука, че... Да, сега в момента снимам, няма да влезам в Фейсбука. Малей, бегай, аре, тича, що героя ми не ще да тича. Тичам назаден. Аре, идвай, помагай. Бирам итеми. Вземи нинджа таковата, то е най-силно. Кой бе? Напиши, там ка има такива да взимаш китове.
Най-добрият кит е на нинджата. Уе, стигнах за дънна улица. Нинджа. А не бе, нинджата, уариора и свордсмен. А къде ми... Ой, аз не знам, бе. Ето, намерих лък. Аз имам се пия. Аз се бегам на някой тауър. Аре, кой е зад мен? Поксик! Токсичния. Нещо друго е, това ме омръзна. На нещо друго викам. Ай, как да изя? Черта спаун трябва да е този път. Не, черта хуб. Аз направо ти на спална. Черта хъб и трябва да се логваш пак. Не, аз направо ти дах спална. Така ли? Аз съм там. Къде си? Не знам. Майта видях. Скукнах току-що. Не, това не си. Не, аз не съм спална. Аз съм на... Пак в PvP, само че там нито страни. Давай, напиши кит, натисни хъб. Черта хъб напиши. Да, готово. Аз сега се логни пак. И после това го изрежи от клипа. Аз съм за тебе, май. Давай, видях та. Аз съм пред тебе. За какво се логна? Много ми лаги. Ама трябва да се логна, вярно. Ами не бе. Аз имам ли скинове? Що нямам скинове? Я че я напиша нещо в чата. Готов? Да. Чакай се. Дай на това. Не, ела след мен пак там на плей. Аз утре си правя ревю и ние си такова. И ако му приемат в един сервер. На кой сервер? Хистерия Крафт. Ние не забрахме името. Идвай на мини геймс. Ето да. И сега дай на компаса и ела на... това да TNT Game. Кои? TNT-то. Да. TNT Games. И какво трябва Той- да правя? Къде си сега? Идвай с мен. Да, Натискал ли си TNT Run? Играл ли си? Ела на първото. Първо. Аре, Тия на рън. Мале, и то някой е играл тук, не. Сега трябва да гледаш, тичаш и то след теб и това прави дупки и трябва да ни падаш. Старт, почна са. Паднах. Давай, имаш още. Трябва да не падам. Не. Аре, и аз паднах едно. Че колко пъти падна? Един път. И аз един път. Значи сега движим горе-долу заедно. Паднах. Значи не. Трябва да не падам. Да, и аз падам. Не. И аз съм за тебе, бе. Падна. Паднах. Аз в момента си копая гроба. Аз взедах си по-надолу. И аз паднах. Мен се преминя, аз седях малко надолу. Да, бе, знам. Виждах ти името. Ти преминя ли си? Не. Ми да преминя. Ого, ти си много надолу, бе. Това пак. Всеки момент трябва да ходиш към гроба си. Не. Ох, добре. И аз паднах на едно. Не, и аз паднах на това, де беше ти допреди малко. Да, вече. Знам по тебе. Преди да се преминя. Вой, за какво вече не им прави такова? Вече не За- им прави дупки. Прави ти, бе. Да, прави. Не, паднах. Аз паднах на другото. Ти как падне, тя веднага падна на другото. Да, бе. Не. Преминя ли си? Аз правя. Не, паднах след тебе и ти ма победи, дай пак. Аз този път ще се гледам на F5, защото е по-яко. F5. И се вижда повече къде падаш и къде не. Не мога да си правя така. На вас ти падат с тези, аз ти мога. Ти пада 100%. Не, бе. Ти направи на дупка да падне. Ти ми направи дупка. Не. Падна ли? Не, за малко. Извинете, пускай. Не, заради тебе. И аз паднах. Не. Извинете, пускай, и паднах. Супер, браво на този, който ти звънна. Дискусия без. Ес. Не. Паднах. Долу на паници.
И аз и сега след малко падам. Защото, не, жив съм! Паднах. Паднах. Знам. Гледам на F5. Защото така ти е по-голям шанс да оцелееш. И аз съм на F5. Да, защото сега казах, че ти е по-голям шанс да оцелееш. Аз съм въртя в кръг и си копая гроба. Ма току-що се измъкнах от него и току-що паднах. На F5 много лаги. Знам. О, не! Добре. Готови при мен. Е сега. О, не! Добре. Късмет. Направя една дупка голямо докато дойдете. Ако нападне с нея. Нищо чудно да тъкмо да ми я изкопаеш. Добре. Не паднах в нея, ха-ха-ха. Аз самичък се проявах. Как? Ни самичък си направи дупка. Ама не паднах в нея. Падна ли, бе? За да ми лаги много бая. Не! За малко да ми направя, паднах ми. О, това е последното, който падне така. Ти пада, се иска да издава аз. Пак ли? Кое? Пак ли? Давай последен път после нещо друго. Не, тази дупка тук е много гадна, защото някой я е направил. Нещо нямам аз полшънка. Какво? Остана ми ме изкара. Ти натисна с това с цветето. Тъй. Добре, нещо. Пак ли влезна? Влях в другото. До него. Аз пък влезнах в това. Чакай сега. Аз не знам как да лефна. С цветето. Ти лефна ли? Да. Добре, ела на компаса пак. Там съм. The Walls. На The Walls. Първото. Кое е първото? Първото е The Walls, де пише. Никъде не пише The Walls. Пише. С W. В свет това няма е. Ма то пише да го очакваме скоро, така че. Има едно. Чакай сега. Paintball. На Paintball. С нежната топка. Ела е там на плей. На мен само ми звънят. Ела на първото. Аз джойнах. И аз. Тук пред мен даже има някакъв. Пускайте. Чакай сега тук, какво трябва да се прави тук? Иван джойнат. Какво натисна? Готово. Матч стартед in 20 секунди. Дано да сме двамата. Не, аз искам да съм срещу теб, така че дано той да е един от нас. То дори като снимам клипа не ми лаги в себе. Пък като не снимам ми лаги. Къв цвят си? Аз съм син и съм сам срещу вас двамата. Те. Къде си? Трябва да се търсим сега да се бием с нежни топки. Аз ви знам къде е базата, защото съм играл. И сега видим. Ти откри ли моята база? Да, за тебе съм. Не си, бе. Ме са обърнали, нали? Да. Видя ли някъде един голям трап? Знам, аз с да мост. някой дърво много голямо. Да имам то навсякъде е пълно с такива дървета много големи. Това е мост. И аз съм на един... И аз съм на едно дърво, дето е мост. Аз съм точно до него. Ми кажа са. Къде си няма? Той има много такива дървета, бе. Тая последната игра спирам клипът си. Много дълъг ще стане. После трябва да чакам 2 часа. Бе, къде си ти, бе? Кажи нещо около тебе да се намерим по-лесно. Май съм в твоята база. Каква е моята база? От какво е построена? От камъни и дървета. Ама не. Аз не съм, не.
Падам някъде много надолу, тук и омага и озивях. Аз в момента влизам в вашата база. И... Омага, аз се върнах в моята. Ха-ха. Няма нищо, бе. А не е лошо. И всъщност, да, моята наистина е от камъни и такова. Аз също намерил е. Ти викаш, че си паднал в голям трап. Аз този трап го знам. Балампои. Знаеш ли кой е Балампои? Не. Къде си в този трапо, е? И аз не знам. Много нагоре отидах. И аз скачам. И на мен нищо не ми взе. И тогава се върна да намеря. Сега качих на пони стълби на този трап, сега се намиря надолу. Ми той има стълби, аз в момента по тях бягам. Той ли? Да, бе, има едни стълби на трапа, дето те изкарват. И в момента аз излезнах от него. Върна се Аре, че след 20 секунди ще ме победиш. Защото си с повече човека в отбора. Не, сам съм. Аре, бе, къде си, бе? В трапа ли си, поне ми кажи или... Явно излязах. И аз тук ще излезнах. Ай. До Това ли извини. бе? Това си клипа, аз съм Иван. Това е Българен геймплей продукцион си и чао. Да.